Тя генералният директор казва тук, какво трябва да видим? Ами, я не знам, тя вика двама, аз пред нея пак, поне три да оставим. Но кои три? Тя нали са три? Те са четири за мен, трябва да се отдържим. Къде са четири? Тя ще ги отдържим сега. Пет. Ами, то трябва да го отдържим, да. Айде, четири брат. Те трябва да се отдържим. Тя с домите малки да ги отдържим, те ли? Да му е нагоре да расте. Тя двата ще отдържи го отдържим. Ай, той не... Той не имам тя. Пак три ще оставим ти си. Вика двама, три ще оставим пак. Е, тя ги изкъсти, изкъсти догоре. Той е оня големия орех, трябва да отдържим. Големия орех? А, оня големия орех и ужас. Ще го отдържим, защото там ми пречи аз. Много ща. Е, тук само тези вътрешните да отдържат, тези да ги оставим. Нагоре не си оставим. А, тези. Ги режи ли тези малки? Тези ги изкъсти. Но то какво ще даде? Стига му толкова. Е, тези ги махи. Да ги махам, те. Нагоре, нагоре да растат. Ай така. То горе е направо, не знам кой ще бъде. Той много. Да подрежеш пак се и нагоре. Тя ще я подготовя. Това малко още ме. Той стана много голямо. Не знам. Те ще я маха и тях чуть. Да, от тази искам повече да изкачиш. Тук просто хем, като потеха се на най-мой се на най. Тук има само два брата. Ей, чуй, ей, чукай, ти това май и него трябва да е една. Това вътрешния трябва. Чакай, чакай малко сега. Кой очи тя ми сега? Средно ти ли да махнем? Ах, ми тя по жената ми, къде падна сега? Къде падна? Скуби ги тези тя, за който ти преча. Где ми ти по жената? Ей, майка му стара сега. Къде падна? Чакай, спокойно, да тук ще няма да види. То слива, деша намира вече, край. Какой ты где спадна? Не знам ли го какой бил, пружината тук. Вот ты нечто. Вот ты нечто, я и нечто. А, Елени. Не вижу так. Плавим пружината тук, Елени. Ты только что направили. Эти две тетя там махнут. Я и чушу махнет. Сейчас малки птица. Сука, я мой спухоносы на нас. Те си ги фазиш и те с тук? Един е главон ми каза, по две глуху го взема, най-свири ми са пак. Два братя са тук, кое да махнеш? А, трехия махнеш много насам. Тост насам отива към оградата. И само отива навънка. Добре, тост ще махна сега. Махи. Даже две трябва в Самария, как да ги оставим две пак. Пак три ще оставим. А, дай ты махни. Бекин, да не надо спокойно. Ты очень малку.
Няма да го бавя не сега. Ей, тук и вай, той да видим какво е. То с малкия ще го оставаш и не го са? Те са, отдолу са две. Отдолу са две. Чува? Той няма да го бари месо, на никой не пречи тук. Как да не пречи? То с малкия ще го маня, ще го изкорена. Мати, двата имам и по-големи, много имам. Те са малки още го, после ги. Те нямат още. Те като братя са двамата. Къде не му взема силата, ей? И те са мати орехи, за какво са толкова много орехи тук? Не те знам. Той тя са махни. Ай, тук и той тя са оформи. Ей, там не са хубави голема и те не са оформи. А те си ги махаме тук, за какво са ми те? Що бе, кай голям хубав вече. Кой е тук седата, кой ще го паря, не мога ми и трактора там. Енчо иска да влиза тук. Малкия може да го махнеш, моля, той скоро ден не задава, бе, Миско. Къде си дал? Свиди се, бе. Зади е той, докато такова. Кой ще ми задава, бе. Ми кой ще го заобикали трактора там сега? Ай, това следва по-уформих малко. Голям директор и пак ми се разбъдва. Тука полива ли ги тези или удържат мине? А? Тук да не се поливала. Не съм бе, нали варя бе, вчера варя пак. Вчера на двата пъти варя. Но тя тук това стоя го маним ги, тя двата върват заедно тук, няма тук. Не, не, само че... Те са братя, ще го оставим пак. Те са братя, той се е приплел тук, какво да го стане? Даже може да ги приплетем още един път, да станат приплетени. Но тук ще станат приплетени? Още един път може ги... Той да ги приплетате? И да ги завържим, ай цей, да се завържат. Но то ти мога от тема, като би младо още да ги вдееш, да ги скърсиш. Каква файда е тук? Знаеш, помисли, аз те ще ги завържа. Те ли тя да са приплитани те? Ай, те да ги завържа, да не стига. Хубаво, стави ги толкова, стави. Нека се приплеси, по-интересно. Оф, че си най-ти. И не, и този него ще го стави. Оне, той не сме го изрязали и него. И той много нисък и той. Ами не става хора, то аз забравя стойката пак да взема. То не може хем да работиш, хем да снимаш, хем да... Тук то с оре го кастнах тук. Пак да похваля. Много хубава работа вършата с машинка. Идеална. Малко да слабя на веригата, ама... Ай, то склон ще го махна това. Е, вижте колко ти бил клон за отрицателно време му разказа играта.
тези бети, дали няма мога да ги отгледа с този нещо, но трябва да стегна веригата малко, че се поохлади. То няма смисъл да прее голямата, дето и с бензин да си играе. Та се корежи с верига. Малко трябва да постегна обаче. Какво ще ги правиш тия сега? Не, тук е една сега. Добре, чай да го дежат, чакай. Трябва да поистърнат малко и да ги редят тя, докато са зелени, по-лесно се редят ли. Аз трябва да вземат и ги нарежат, докато са зелени още, после като са по-суки, по-трудно май се режат. Коли, коли се режат? Да, тя като са сурови. Сам колеко. На тяло ти да смажем веригата малко. А там пак за тя ги суши. Е, тук ще таковам. Нали ги искаш на дървета? Те са хубави за подпиралък има малко. Те са. Да не ги редим тези големите. Те са, е тай ме едно право хубаво. Не да, те са за подпиралък е хубави. И вайто и ти огляме то. Пойди са, пойди са. Ти с разбираш им тук? Знаеш с новите туриш? Ай, там да си. Абе аз ти взимах и не ми бяха. Нека и еса. Ми аз не ти докарах и от сливяни и новите ма. Тя като чеса, аз купех и ни... Аз като ти имам, ай, ти падна там. А, дай го покажем, Олеха, къде е тя. Да, дай го покажем на камерата, че са хубави тези Олехи. Те са с мека черупка. И не са костили. Има ли оле? Не го виждам. Ами аз ти дава ноите да не си глава да режа, но ти ще ми даваш на мене. Те са ноите режат тези. А, е го оле, хакър е. Да, направим демонстрация на Олеха сега. Тази година за първи път дай Олеха. И тие са с мека черупка, хубави са. Само че няма скоро да го чукна сега. Ето, съвсем леко го чукнах. Не са костеливи. И са вкусни Олехите. Сега пак ще кажат някой, че ми скъса на фанелката. Само че аз тук за работни ползваме такива стари фанелки скъсани. Не съм на концертна изложба или на събрание. Зато и че някои хора да не са правят на такива корифеи. И пак ям пред камерата. Канала си мой. Мой ще прави код сискам. Много вкусни. Супер. То сега го оставяме. Много да ражда.
Какво ти ще вежда ли тя? Няма вежда починиш. А, сега си. Ами това са мъча бъкши. Да има тук лъжки таки. Тук е мъчи. Чест не се ищах на една цяло. Не ли са? Ама като гия майка си има. Ама тя е на тянка тук и не може да не ви. Тя отдолу майка, коя не е заминала. Не може да не ви. Няма да стане нищо, до година ще е година. А, никой, ще е да ви се мога да се ето. Тя, ако намерим тук лазите на черната доска. А, ето го, тя го той търка. Тя е сърна. Отдолу влиза ларвата й. Тя взема камерата да покаже. Ето как заминават дървета. Влиза по дървесината. Черната златка като излипи горе. Той вижте как се почва да съхнат корените. Той вече и съхна. То няма нищо на него и то влиза по, по дървесината и долу. Сега, ако разводим тук корените вътре, със сигурно ще намерим някой ларва, някой гасеница. И надолу и разкава играта. И това не клюзи. Тук изкарват дивачки на чипък. Изкарват нови дивачки. Ще оставим тук някоя дивачка, после може да я посадим. Ето ти. Тук виждате. Кога виждате, нищо не виждате аз. Ето. Корена. Няма нищо изяден. И те се заминаха, ето другата слива там. Заминават и крушите, сливи, всичко. Ако може да спасим тук и тази едната слива само сама. Имаше тук 5 дъвчета сини сливи. Всичко се замина. Не може. Срещу природата не може да се бориш. Една сливичка и тя се заминава там. Чувам да смажа виригата и се мъча да ги отделя тия с по-големите дъвчета. Здравейте, приятели! Днес е 13 октомври, ако не се лъжа. Утре сестричката ми има рожден ден, 14 октомври. И сега докато се почувам, малко пак да разсъждавам тук. Съм навлязал за стружки на всякъде, ще извинявайте за неогледния вид. Обаче на работа е така. На работа идвам да работим. Макар че според жената аз се чудя днеска цял ден пак как да се мотам. Какво да прави да залезе слънцето и да се прибирам на слива. Според мен като съм сам нищо не върша. Всъщност тя не е далеч от истината, но аз съм казал, че с нея сме тандем. Аз както нищо не работя и тя както много работи, вършим работа за двама, като съм самичък аз. Примерно върша работа за половин и тя като и самичка пък и тя ще свърши според мен работа за половин човек. Зато и че най-хубаво да сме двамата с нея.
колкото и да се базикаме, и да се шегуваме, и да се наричаме един друг, че никой нищо не върши. С нея, като сме двамата, вършим работа в тандем. А винаги по-добре да се работи бригада, отколкото самичък. И аз ви показах моята дейност каква е, не съм се справил. Майка ми помага тук орехите. Поизчистяхме, почна дървата. Аз мисля да паля бензиновата резачка, обаче с акумулаторната видяхте дебелите дървета как ги режи. Сигурно ще замени веригата, само да мога не замени. Той двигател е безчетков. Надявам се да я държи, макар че има ничак. И трябва по-начесто да я... Видяхте как е смазал направо с маслото, е потапен на всяко дърво. То така иначе има заден едно манинко машинно масло, стои коши правя с него. Трябва да го смазвам постоянно. Направо М10D. Стои където и... го дават за фрезите. Те го дават и за другите, те са бензиновите резачки за смазване на веригата. Него е потапен преди всяко дърво и режа. Ами много лошо, че тия сухите дървета, които са завъртяни с хиляди вътре чепови, те прецакват веригата. Ама една верига ще харижим, ще я наточим пак, срещу 5 лева ги точат там на Бош. Има и друга резервна. Да не си играя аз докато запаля, сега дали ще я запаля, не се знае, докато я запаля ще мине там половин един час, докато я настроя с бензиновата, по-хоро с тази. Те са малко дървета, колкото моя сега, другия път още толкова. Тя батерията май се схъби, тук съм сложил едната да се зарежда. И още да се зарежда, обаче тя по принцип много дълго, цяло лято карам с тази батерия на вентовера, я ползвах там. Правях оранжерията и днеска ми беше на 3 черти, чак сега като взех да режа дървета, пана на 2 черти. Ми се струва, че много дълго време ще. Те са 36 волта и не знам колко ампер часа са, но явно са хубави батерията, защото и тежат. Тя без батерията нищо не тежи, те са двете машинки. Батерията по-тежка, значи явно има нещо вътре. Не е хептен да се сложи китайци. Нищо. Но не е хубаво. Аз се оплаших по едно време, като ми заяди там, спря да върти, обаче то, тя веригата просто я заява. Трябваше да я почиста малко. Защото не смазвах и се мъчах тия дебилите дървета. Тя сега, че си има някаква защита собствена машинката и спря да върти. И аз се оплаших да не съм изгодил нещо от двигателя. Но не, няма. Аз ви го покажа, там ще ви го покажа после сега, ако бъдете и началото на клипа, защото не снимам последователно, аз първо почнах да работя, сега още снимам като за начало на клипа, той ще бъде сигурно. Хем да могат да излязат тия автоматичните субтитри, понеже имам приятели от Испания, от Италия, от Германия, които гледат. Слагам превод на тия клипи, които са поредицата Пампайци на село. Може би някои са забелязали, които не са забелязали. Да знаете, че последните 10-15 клипа вече слагам автоматичния превод, този, който е на изкуствения интелект. Поради няколко реда се мъча да ги редактирам, но ама целият клип да си играя да го редактирам, то по принцип привежда, не слага препинателни знаци, запитайки, точки, някой път не разбира думите, аз особено както говоря с моето акцентирано и фъфлянето ми, което и на диалект някои думи, които ползвам, изкуственият интелект изобщо не може да ги разбере какви са тия думи, но долу-горе се подразбира смисъла, знаете. Провери го превода на тия езици, поне които знам там, руския, италианския и на немския долу горе добре го привежда. Английския не знам, защото не го разбирам. Сполагам, че и там води превода. Значи той, което си на български го изписва, някой път не ги разбира точно думите, слага някакси негови думи, но като смисъл на съдържанието като цяло се разбира за какво се говори. И
Тие, да, сега говоря на български, тия, които са в чужбина, на моите приятели, които гледат. Примерно. Албет Бака, се стай го аджанто става Парландо Пертеп, италяно. Извинете ма. Си пои гладаре видео Джако на сото титули. Кадо Дево спегати коме Дево поставе, магари но сай. Спедо ке ети са, ти спега. Се но сай, ми кеями йо ти спега поедопо. Су месенджер. Ти беше едно отклонение за моя приятел италянеца, който ме гледа чат пат, какви ги творят тук на село. Ами... Това е общо, зато виждате. Взимах днеска птича тор, батушетата ми дали тук три турби. Три чувала, доста големички. Мисля да ги фърлям в оранжерата, ама ако му стане време ще видим как ще. Ходя да търсят тук расата от селото, вика хлопах тук. Едно семейство продават, обаче явно хората ги няма, или са на пазар в града, или са отишли някъде. Кучата се разлаяха, там влязах навътре двора, ама никой не излезе, дали не ме чуват. После може пак да се пробвам да отидем на две часа с майка ми, тя по-нахална там хлопа с бастуна. Искам да насадам малко мадурки. А, да, се чува дали тук в тъс оранжери или да ги взема на Сливен. И да ги насадим, мога да взема повече да пробвам хем тук, хем на Сливен. Да насадим, обаче първо иска да обработа малко пак вътре в оранжерията, почвата с малко тор. Тя с птичата тор обгорява, не знам колко обгорява, тя хубаво да се смеси с пръста и с другите там компости, където ги слага, защото ако е много силна, може да ги изгори тия крехките стебла там на мазурките. Мисля чуда как да я слагам, много ли, малко ли. Ма като я видях, то те е хубава, обгорява, не е и прясна. Друго. Сега, каза ви, че за политика няма да говорим. Обаче, да ви кажа моите мисли какви са. Сумно мисля, че Ахмед Доган на тези избори ще бъде изигран, защото ще му забият неговите хора ножа в гърба, собствените му избиратели. И очаквам Пиевски да вземе много повече гласове от тия хора. Никога на Доган. Никога на тези въз балаеха. Те добре. Чакай. И ще взема ножище, ай там бе да изрежу място. Не, майко, всичко ме развали, тук снимам клип. Не, дрижа. Мене си подигал твори. И ми чукна и клипа, майко, тук нещо. Добре. Казах, че за политика няма да говорим, обаче мисля ще да ви кажа някои мои размисли, които мисля, пък ще видим дали ще станат избори, наближават. Виждате какво става навсякъде в политическото пространство. Има възможност да се похотувам тук с някои елементи в махалата. И ви казвам, че моето мнение е, че Ахмед Доган на тези избори ще бъде не е как да го кажа, ще бъде излъган от неговите хора. Макар, че всичките заявяват, нали, ние сме за Ахмен Тугард, ще видите, че накрая Пиевски ще спечели повече гласове. Не защото хората не обичат Доган и мразят Пиевски, просто пъти са в Пиевски. И винаги пъти командват. Като не могат нашите полицаи и там нашите политици подкупни всякакви да се справят с корупцията и купуването на гласове. Очаквам да има голяма изненада на тия избори и Пиевски да спечели с пъти повече гласове, отколкото тая новата партия на Доган. Аз тази не ги знам сега
коя как се нарича, колко пъти се мъча там гласовете да са им. Нова алтернатива, ново ДПС, ново начало, не ги знам изобщо как са, но вие си ги знаете, едните ще гласуват за ДПС, другите ще гласуват за Пиевски. Предполагам, че Доган ще спечели доста гласове от Турция, там вече. Но и там са разделени на две и ще има и там много гласове за Пиевски, защото там има друго крило пак, което... Абе, ще има изненада. Социалистическите агенти ще казват едно, накрая ще видите, че се получи съвсем друго. Избирателната активност не вярвам да е пак повече от 30%. Даже може да е малко повече от 30, понеже винаги есента хората се поприбират по домовете и малко повече ходят да гласуват. Винаги избори, които са привезали от напролет или лято, са имали по-малка активност, отколкото тия, които се привезат през есента и края на октомври, ноември. Айде да кажем, 36-37% прогнозирам да има активност. Като доста пак повече ще бъдат гласовете от чужбина. Поред мен е. И така, това е, което искам да кажа. Имам много да казвам за политиката, на... имам наблюдение, говоря тук е и с местни лидери, тук е и всякакви познати елементи. Страшна е борбата, пари се раздават много под масата. Не искам да казвам повече, но положението е страшно. Както виждате, страшно е положението в Близкия изток. Работата хич не върви на добре с тия обвини. Видяхте Израел как мачка в Ливан, влиза Газа, вече почти цялата е сигурно. Палестина не знам има ли. Ама това е целта на Израел от крайно време. Тая ивица земя, която е там Палестина, тя е сухопътната граница между арабските държави. Целта е била от много време да няма връзка между сухопътните държави. Там Палестина им пречи сега Саудитска Арабия, знаете къде се намира точно голямата. Макар че тия големите държави всячески бягат от военен конфликт. Тия големите суитските държави, като Египет, там Саудитска Арабия, другите, те не искат и се заявяват, че не взимат никаква страна в този конфликт. За сега дано да остане само тъй конфликта на местно ниво. Иран вече нацяло заяви там неговите претенции, че влиза във войната. Видяхте какво направи с тия ракети. Високоскоростни, уж имаха железен купол там Израел. Изобщо не можаха да разберат къде, откъде какво става. 160 ракети наведнъж, ще казах, че са изстреляни на два пътя. По 160 или нещо, какво беше. Добре, че са били насочени към военни обекти или летища и тем подобни, са били насочени ракети към гражданска инфраструктура. Значи все пак малко или много Иран имат нещо в главата, да не ескалират нещата, защото положението става страшно и намерисва на Трета световна война. Не знам все какво ще измърдят израелците, обаче тяхната цел е откая ясна. То е дадено, насоките са дадени от американците там. Ще има втори канал на мястото на Суетския, като втори, той от кои градове беше там, израелските ги забравя сега. Той проект от много години трябва да мине през цялата израелска, значи Израел като взема, ако взема цялата ивица Газа, както те вече се завзеха от всякъде там.
не знам, тази държава Палестина е призната официално от ООН от всякъде. ООН защо не взима никакви мерки, НАТО направо извършват геноцид върху този народ. Значи те, Хизбула там си едно, държавата е Палестина като друго, макар че не е призната от всички държави, тя се има и има си граници, има си всичко. Нали, радикалният ислям като цяло е лошо. Обаче исляма не е лошо като цяло. Исляма, религията е като християнство, те изповядват такива християнски ценности също като нас. И предполагам, че ако се изкори, вече то изкорени този радикален ислямизъм, който се проповядва съвсем други неща там вече. И всичките там атентати, тия неща идват от там. Няма как да се изкорени това нещо. Поне беше за момент, беше затихнали нещата. Сега пак наново почват и... Знаете, България е посещавана от доста евреи и се опасяваме за такъв нови атентати. Знаете какво се случи в Бургас 2012 година. Положението става страшно. Сега очаквам Израел да отвърнат на този удар, който беше с ракети по някакъв начин на Иран и там нещата ще ескалират в голяма степен. Знаете, че Иран има ядрено оръжие, да не да се стига до там. Почне ли да се прави на всяко действие и противодействие, нещата неминуемо се свеждат до война. Много са разпарени нещата. Надявам се да се окрутят страстите. Те и САЩ се поплашаха от действията и сега в момента не могат да контролират Нетаняху изобщо. Те си правят израелци, каквото си искат. САЩ правят паст, обаче пък Израел без САЩ нищо не може да направи според мен. Виждате там колко армия е стъпана около бреговете, там около граница на Израел, там са мъртвеносачи, кораби най-различни. Това железния купол без САЩ да участват също нищо не може да. Да пази. Предния път САЩ ги спасиха под повечето ракети при първия удар. Този път нещо май го поспахали, изненадаха ли ги иранци или просто нямаха информация. Те очакваха около новата година там в Израел да станат сигурно нещата. Но... Не знам. Спирам да... Аз не съм... военен коментатор, просто ги наблюдавам нещата, следа други канали, които се коментират. Тук скоро по нова телевизия ми попадна едно интервю с Надежда Нейски. Тя много добре ги да създава нещата, добър политик е, макар че беше там послани в Турция. Има големи виждания. Аз случайно попадам тъй сутрин, докато закусвам, пускам Сълта неделя телевизора и попадаме такива интересни неща, които са давали през седмица. То може би повторение, не знам точно кога е било интервюто. Обаче ми стана интересно и се заслушах и доста интересни неща. Тия неща, които ви ги казвам сега, тя в много по-добър вид ги обясни и съм съгласен с нея. И вижда ги нещата, жената, ма не само, той има военни коментатори, които ги споделят тия същите неща. Аз само перифразирам там тяхните думи и моите наблюдения са такива. Аз като цяло следа също войната в Украина, виждам там напредъка на руската армия. Курск, цялата офанзива, която беше, приключи за два месеца. Сега руснаците почнат да се връщат вече територията. Те се я върнаха тази същата, всичката територия, която бяха измали
украинци и сега даже почва да настъпам към граница на Украина. Надолу паднаха много газовия там, кои бяха, аз ги забравях там имената им какви са. Славянск, Краматорск. Следа ги нещата, конфликта, и мога да ви кажа, че всеки ден се взима голяма територия от руските части. И за сега Украина са влезли в отбранителен режим, само че да спасяват кое къде може, обаче той фронт е активен на много линии, в много направления и навсякъде всеки ден се завзема по километри територия. От която първо беше взимата от руснаците, после с контрафанзилата там украинците си бяха върнали повечето територия. Обаче сега отново почва всичко да се превръща, да става червена цялата карта. Руската федерация настъпва яко и те украинци просто вече нямат и военна сила, нямат и части, няма как да отбраняват. Не знам, те на руснаците не има за целта войната да свършва. Сега, дали ще има някакви мирни споразумения, трябва да наминат изборите в щатите, да видим кой ще стане президент. Тук кой да стане и Тръмп да стане. Тръмп обеща, че спре войната, но тя вече на такъв етап, не знам как ще бъде спряната с война. Дали иска Путин да спре войната, дали иска вече и той мирни преговори. Не знам на каква цена ще стане и как ще стане. Абе, или ще ескалират още повече нещата, или ще се успокоят. Ама става вече 2 години, 3 години с война се води и май ще продължава да се води още дълго време. Това е, ставам да работя много време, пак се запреснах, жената ще кае, пак нищо не се правил, само се приказал. Аз се чудя тя всичките кадри, дали ще ги оставя. Обаче виждам, че има интерес да гледат тия моите излияния, словоизлияния. Някои мислят като мене, ако се съгласни с това, което казвам, може да пишете някой коментар, дали ви харесва това, което коментирам, да продължаваме с моите коментари или си имате достатъчно други канали, където да получавате информация. Аз не съм военен кореспондент, не съм аналитик, не съм някакъв, просто успявам да гледам канали на други, както русофили, така и украински, проукраински канали гледам. Те там говорят за тяхните си успехи, руснаци си говорят за тяхни успехи, обаче като цяло вече и проукраинските канали взеха да диват кански, че ситуацията не отива никак на добре в Украина. Щом и украинците признават, че големи загуби са поели в последните дни, значи нещата наистина върват към недобър край за Украина. Така, спирам до тук. Благодаря, че бяхте с мен. Още да оставя машинката, но пак продължавам да режа. Ето виж, билото дърво.
там. Остави сега, почувай си. Аха, са опълна там. Тези можеше с диска да ги отрежем. Пази са там камерата. Чувай си, почувай си, а нали така че умолена. Донеси ми тези са... Донеси ми ноите тук да отрежа тези къде са. Ти си ги изхвърли, аз имам помал. Ноите си къде ги остави? А? Ноите си къде ги остави? На масто. Донеси ми ги. На масто се. Чепои, е точен веригата, но ще я дам да я наточим. Тя има резервна верига.
Те да дева пада. Не можете тези да бие гърлета. Аз ложа другото се завеждам. Мъчено. Печката се. Печките. Кога ги прави? Продължим път да се отвежим. Решим ова. Тук на тез. Чатали тук. Дальше на тут. Ей, къде го залатях той тук, бе? Ай, спирам. Че на малко, че... Тя машинката загря, ама и аз загря. Таман. Я поваляхме машинката и майто и беше.
примъкна и край. Стегна се веригата, лидия да режа тук сухите дървета с нея. Нали, изгоря мотора. Ще видим сега какво става. Ще ме смазах. Само на ония с голямо точка. Батия е така, че на две. Значи има още живот в нея. А, върви, просто се стегнала сигурно веригата. Ами сухите дървета не става, трябва да търсим нещо друг вариант. Сухите дървета и понеже е там смазване трябва по-стабилно, ще изхабим и веригата. А, то може да влезе надолу. Но що не влезе тогава? Сега вече трябва да го отпусна назад, но съм го стигнал иначе. Ей, разгледа, чак сега прибра. То трябва да влиза навътре, тук като заведе. Пак не ще да влиза сега. Ето е така. Ще му хване тази крема. Като стане късно, няма може да работим. Сега тук да не го сягам още на цяло. Тя свърши отверки, как го направи сега тук не може да стигнеш. Направи нещо тогда на бутне с къстрата отверка. Ти болчи трябва го смена. Ще ти достатъчно ти стягане. Сега служа с батерията, се завижда, обаче служа с другата. Да. И това е. Може да ви покажа, точно показах как един никъде не сгубява. Сега дали служах веригата правилно, зъбите на къде бяха. Така има значение. Как са зъбите, но предполагам, че тъй беше. Сега ще видим кто, като взема да режа, ще ми покаже на къде е зъба.
Да. Оказва се, че съм изгубил точно на обратно веригата. Неправилно. Сега. Виждате тук и тия зъбче долу. Трябва да я забъкам към вас, като режете, тъй където и горния край, аз съм сложил точно на обратната. Обаче, казваха ми хората, ама и аз забравях кой как е. Ето виждате как неволята учи. Като се помучи да ти да реже, като седи на едно място и тръпни, значи неправилно сте я сложили. Това доказва, че всяко нещо си иска майстора. А ние, понеже не знаем, сме науки. И някой, който знае как се правят, понеже не се занимавам с такива зарязания машини. И не може да те му научи. А някой, който не знае, че може да я сложи обратно в веригата, пък ще се мъчи и ще каже, тя не работи тази машинка изобщо. На нас поне ни дойде къва да разберем, че има нещо. Пак имаме малко. Ето че се дед казваше. А къв. Дед казваше баща ми, Бог да го пусти. Ето че се. Нямаше къща, ето че се нямаше. И сега трябва пак се да охлабим, за да може да я вкараме. Вече ми писна. Ох. Чая не объркам сега, с тези точки са навънка. Но на карта с... с това, че не е за тези дебели, помимо. Сама не смазах. И тук тази защита много печи и тя при слагането на, на веригата. Тя хубаво се измисля да предпазва тук, къде не ти отвижда за тези, но колкото предпазва, толкова се приличи. И общо взето всичко и пластмаса. Сега дали влезе сега? Мисля, не мога да разбира. Да стегна малко. Защо толкова струно е? Защо е човек? Трябва има една туба с масло да потапеш тук и да се смазва веригата. Ти машинното масло малко дете се удари. Лъжи да те мажи. Няма да я мъчата с машинка повече, само ще я да видя да съм пробвал. Съм насложил правилно. Времето напредва. Вече успее, почва да залязва. Тук взема от бутилчетката.
Магини. Пилешка тот. Сега ще разпъсна малко. И сама ще да ги обърна. Тук ги мала на всички глупости, нищо не излезе. От тя с опити тук мазули тикви. Всичко са глупости. Малко ще слагам, защото тя е силна. И ще хубаво голямо. Само да леко да го разлъхкам. Но то сухо. Искате да стане, като никой не полива тук. Пускам работи, няма братко, тя хората не са научени.
Половин час по-късно, половината е обърнато и засипано с тор. Отгоре, отдолу и отгоре обърнах го и пак сложих тор на две места. С търмъка малко го побрех. Само че не можах да намерим руки за сад тия хора. Опа, виках там, а никой не излезе. Сега ще отида пак да потърся. Дано на вечер да са вкъщи.